Цени, инфлация, недоволство. Какви са възможностите пред България? Коментар на професор Александър Томов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас. Как ще коментирате, професоре, днешното гласуване в Народното събрание? 124 гласа за, пада забраната за внос на украинско зърно. В интерес на българските граждани ли е, както ни беше обяснено? Специално от това решение по няколко причини. Първо, то не е съгласувано с българските производители. Дори елементарна стиковка, елементарна дискусия, уважение към тях не бе проявено. Стигна се дори до там да не са информирали, явно бързайки, да изпълнят нечия воля, не са информирали самия министър. Чия воля? Чия воля? Ами да, вероятно става дума за някакви геополитически внушения, тъй като аз не смятам, че много ще се помогне на Украина по този начин. Но все едно, казаха се много глупости, много прибързани неща. Особено тревожно е, че министър Вътев не беше информиран. Ама се оказва, че сега е бил информиран. Не знам дали бяхте в студиото, когато Пламен Абровски прочете един доклад, в който е ясно заявено и подписан от министъра на земеделието, че всъщност България не влиза в тези страни, които искат удължаване на мораториума. Да, това е една заявка, която безспорно е направена, само че решение не е взето. Очевидно се очаквало Полша, Унгария, Словакия, Чехия да вземат подобно решение, но те не го взеха. И ние останахме сами. Тоест опита да направим някакво внушение или някакъв пробив, очевидно не е удачен. Вчера министъра на финансите каза, страните, че... Страните, които изборихте прекъсвам ви, но е важно, са категорични. Вече седмици наред казват, че те искат удължаване на мораториума. Дори Европейската комисия да реши нещо различно в утрешния ден. А според вас какво ще реши Европейската комисия? Всички са изключително безпокоени от срив на тяхните зърнопроизводители. И забележете, Полша, защо която... тогава не сме обезпокоени? Защото според мен не се мисли за българския интерес. Самия факт, че не бяха поканени след 5 септември, както казвате правилно, българските зърнопроизводители, не беше дебатиран с тях. Има ли междинно решение? Има, например, решение, в което се осигурява само транзитно украинско зърно до гръцки пристанища, но не се засягат интересите на нашите производители. Т.е. се намери някакво решение, което е по-гъвкаво. Това не беше направено. И това е обидно. Печално. Освен това, вчера се каза една голяма глупост, че ние просто губим от ДДС поради това, че спираме внос. Само че аз веднага ще ви кажа, аз го сметнах вчера. Губим ли толкова много, не, колкото се казва вчера? Ние губим нещо и възможно, зависи от количеството, което мине. Обаче от другата страна губим много повече от това, което се отразява като негативен ефект при нашите зърнопроизводители. Толкова милиони губим ли, колкото бяха вчера казани? Не, първо смятам, че цифрата е завишена, но не е толкова важно, е съпоставката. Трябва да се решат двете неща. Колко губим при срив на българското зърнопроизводство и колко печелим от ДДС при внос. Във всички случаи то губим повече. Ли е това? Според мен не. Във всички случаи губим повече от загубата на производство вътре в страната. Защото това отново означава работни места, това означава социални плащания, това означава много други работи. И ако действително сега започнат протести с такива мащаби, за които се заговори днес, загубите ще бъдат още по-големи. Затваряне на основни пътни. Решението, дори да е било с добри намерения, е с много лоши последствия. Страната остана изолирана. Второ, не се намери решение, което удовлетворява не само интереса да се даде коридор на украинското зърно, да се намери решение, което е добро за българския интерес, за българските хора. Това очевидно го няма. И не случайно... Няма къде да сложим новата реформа, глупости говори аз, новата реколта. Ами вижте, точно тук идва проблема, защото ви видяхте днеска, оплакванията по отношение на слънчогледа са катастрофални, това, което се очертава по отношение на всички зърнени култури, неблагоприятно. Не случайно тези 70 000 производители единно, толкова единни реагират срещу всичко това. Аз искам просто да кажа, в политиката е много важно да се взимат спокойни решения, аналитични решения, обосновани решения. Това решение очевидно беше поредното натягане да се угоди бързо някому, вместо да се постигне съгласие. Под чужда диктовка, така ли? Ами да, вероятно, защото ние не знаем детайла, но ето как така да си обясним, че Полша, например, реагира по този начин. Така да си обясним, айде ще кажете за Унгария, Орбан има специфична политика. Да, и винаги но, е имал такава. Но при Полша не е така. Защо не постигнахме консенсус вътре в Евросъюза и вътре в Източна Европа? Ние не го направихме това. А се стремим да удряме по масата и казваме, ще направим
Но нашето собствено население, нашите собствени производители реагират. А ще се намалят ли цените? И още една глупост се каза. Точно така, това ще я да продължа, прощавайте. Това е другата голяма глупост. Вчера се каза, че цените ще паднат. Днеска министър на икономиката казва, инфлацията до края на година ще остане 8%. Значи нищо не пада. И аз веднага ще ви кажа, няма да падне. По други причини. Защото тук има макроекономически решения, които не се вземат и в момента. И най-вероятно ние ще имаме качествено определени цени, включително по отношение на горивата. И това ще повлиява върху много неща. Ще вкарваме украинско зърно и не само украинско зърно, и други стоки. И в същото време цените ще се повишат. Това ли е вашата прогноза? Моята прогноза първо по отношение на храните, че няма да паднат. Някои ще се повишат. Но тъй като има други външни фактори, които очевидно не се отчитат, възможно повишаване на цените на петрола. Казахте, горивата ние виждаме как върви един барел. Преди всичко, да, ако тези решения, които Саудитска Арабия и Русия са се договорили, вече прониква информация, че ще предприемат от октомври, това естествено ще повлияе на цените в посока нагоре. Така че самото правителство е редно да вземе решение. Ето, то може, например, да вземе някакво решение по отношение на зърнените коридори. Но първо, само за транзит. И второ, с абсолютно прецизна компенсация на загубите на нашите производители. Много е опасно голяма част от тях да спрат да произвеждат, да фалират и да пропилят реколтата си. Това е опасността. След като хамбарите така, че, са пълни. Така че в крайна сметка, проблем. Да, за това става дума. Става дума и за друго, че вече голяма част от пазарните ниши в тази посока, в която ние се движим, са заети. И това, което се подписа с Египет, между Русия и Египет, и това, което сега се прави по отношение на някои централноафрикански страни, всичко това, разбира се, ни поставя в много сложна ситуация. Така че, според мен, в близките дни, моя призив към правителството е да седне на масата на разговори с нашите зърнопроизводители. Те казват, даваме ни 3 милиарда. Не, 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 вижте, това... И не... те трябва да им стигнат. В общи линии това казват. Първо не ги дават те. Една част от тях са европейски, друга разбира част от националния разбира се, бюджет, европейски пари, Министерство и те са извън на този контекст. Тук става дума за това, че радикално, рязко се промени ситуацията за тях в момент. За тази есен, за този месец. Въпросът е конкретен сега. Не е въпросът след година. И не трябва да се спекулира с тези субсидии, които се дават на всички, поради което да не поставят нашите производители в някакви привилегировани ще говорим положения. За повече пари, чу го вчера Денков да го казва. Аз не мисля, че в момента това е реалистично. Аз да мисля, че в момента единственото решение е да се постигне спешен консенсус с българските зърнопроизводители. Да се намери решение. Включително по относително ограничаване на някои въпроси. И второто, което трябва да се направи, трябва да се постигне някакъв консенсус в рамките на тези страни, които са от Полша до нас, които са източната граница на Европа, в рамките на Брюксел, както беше направено преди 5 месеца. Може би по друг начин. Но докато това не се направи, другото решение е волунтаристично, рисковано, опасно и с възможни отрицателни последствия за цялата страна. Защото ако те блокират това, което беше заявено днеска, а те показаха солидарност, това ще има много тежки последствия върху други сектори. И това е неприемливо. Разбирате ли, аз даже не мога да разбера с каква прибързаност, какъв наивитет се правят тези неща. Това е тежък, солиден въпрос. Това ли е в основата? Наивност? Или според, нещо не, друго? Според мен, да. Неопитност, наивност, прибързаност, това, което в политиката е убийствено. Може би някаква детска такава амбиция да се реши бързо този въпрос, да се покажем по-папи от папата. А не в действително да се прецени какво точно ще се случи с нашия ключов сектор. Казвате, не го защитаваме, не защитаваме национален интерес. Не, те не защитават. Тук няма национален интерес, когато 70 000 производители стоят и казват, няма да спрем, ще блокираме всичко. Защото те са сметени много просто нещата. Те много добре виждат. Ние нямаме силна реколта тази година. Реколта не е голяма, не е силна. Поради което много от тях са близко до ръба. Или работят дори на загуба, продават под себестойност. И те отдавна аз искам да се обърна към зрителите, разберете. Не бива да се подиграваме повече с частния бизнес, с хората. Не може това нещо. Не може от една страна да искаш да вземеш от тях, за да издържаш държавата, а от друга страна се получава това, което... Но, професор, когато вече е взето това решение от народните избраници, и земеделските производители излязат на протест. Какво по-различно ще се случи, след като решението вече въпреки, е взето? Въпреки това решение, което е направено фрагментарно, направено като политика без анализ, прецизен анализ и без съгласуване с тези хора,
Единственото, което мога като призив да дам и като молба, ако ще е като експерт и човек и политик. Ново и всичко, решение на Народното събрание ли? Във всички случаи сядане на масата на преговорите с зърнопроизводителите и постигане на компромис, съответно, ако се наложи поправка или допълване на решението, което беше взето в деска. Решението само по себе си обиждащо, неправилно, изключително агресивно и А в основата, рисково. Освен наивност, може ли да има и лобизъм за определени фирми? Да, възможно. Това нещо, но според мен не това е фундаменталното. Фундаменталното е друго. Политически, след това, което стана в Черно море, Украина има нужда от коридор за своето зърно. Този коридор не може да мине през друга страна, освен през нас, защото, както видяхме, Полша и другите не пускат зърното оттам. Следователно, единствения начин от през нас до гръцките пристанища, оттам на юг. Тъй като и с Турция нещата не са съвсем нормални, поради което това, което може да се направи, е да се приеме решение, което е много балансирано при зачитане на интересите на нашите производители, което не се направи. Транзит, нещо повече взе се грубо, изключително прибързано и според мен е много рисково и опасно за самото правителство. И казвате, в основата е наивността. А наивно ли е според, да смятаме, че, прибързано, че ще да се справим прибързано, с инфлацията? Аз мисля, че днеска беше казано. 8% годишна инфлация, според мен това е долната граница. Следователно, изявлението вчера на господин Петков, Кирил, че вследствие на това решение за импорта на вноса на украинско зърно ще паднат цените на храните, това е несериозно. Няма как да паднат цените на храните. Мога да обясня дори защо, но ще ни отнеме време. Да, кажете набързо, защото хората се надяват. Защото 75% от тези цени, всички, които са на храни, се формират на база средноевропейски цени. Няма да се повлияят така от вноса на зърно. Това са международни цени, тъй като ние голяма част от това, което произвеждаме, внасяме или има вносен компонент. И когато това не се анализира, се правят такива изявления. Просто несолидно, несериозно. Но хората дали ще излязат да протестират и заради това, защото при предходното си участие тук споделихте това ваше мнение, тази прогноза. Аз мисля, че това, което чувствам в населението и виждаме, вече напрежение. Напрежение по всеки повод. След като производителите недоволни, хората недоволни, качват се цените, не можем точно да ги овладеем. Значи хората има вследствие на това, че не се получи това, че трябва да свалят инфлацията, да се урегулират нещата, да се компенсират на хората по-големите разходи. Това не става. Хората са притеснени в момента. И напрежението се вижда по това как реагират при една пътна катастрофа, как реагират по отношение на ВИК, проблемите, които са масови в цялата страна, пътищи и така нататък. Хората реагират нервно, реагират. И според мен това, което днеска стана, също е много радикално, но то очевидно се случи в понеделник. Протести с блокиране на ключови магистрали и международни КПП-та. Това е много опасно. Много опасно да се получи блокиране на съществени сектори в икономиката. А опасно ли е да не говорим сега за бюджета за следващата година? Опасно е. Много е опасно. Опасно е да не се говори за бюджета. А този опасно изпълним ли за 23-та, защото май пари по втория транш няма да дойдат или пак ще си взема там от капиталовите? Вижте, това, че не се говори откровенно с хората от доста време и особено в последно време и в някаква степен ще каже нещо по-тежко, че хората се лъжат за някои неща. За кои неща се лъжат? Ами са много. Например, създаването на очакванията в последните тук месец, че ние ще бъдем приети в Шенген със сигурност. Ето, днес видяхме отговора. Да, от днеска дойде отговор, но това беше ясно, защото нито Рюте, нито австрийците през тези месеци дадоха сигнал. Нещо повече. Ние самите в страната виждаме, че има масово минаване безвъзмездно през страната, ако мога така да кажа, на мигранти. Ами Калин Стоянов каза, че сме работили сега много по-добре на границата. Вижте, всеки може да каже, че работиш по-добре, има бройка. Как са тези? Представете си, 3000 кусови мигранти минали. Как минат границата? Нима това не се разбира. Били сме че под голям миграцки натиск, но сме се справяли по-добре от преди. Вижте, това аз също съм заинтересован като българин да кажа, справяме се по-добре. И сигурно, ако съм публично, мога да говоря в чужбина, ще кажа, работим, мъчим да, се. Да, но нямаме анализа колко са влизали преди, колко влизат сега, колко хващаме, колко не хващаме. Този анализ го нямаме все още. Вижте, независимо дали причината е в анализа или причината е в слабата дипломация, не е означение. Означение е, че ние продължаваме да не можем да докажем на Европейския съюз, че сме окей. И това, че Урсула фон дер Лайен ни хвали по принцип с Румъния, не отменя факта, че Съвета на Европа, премиерите, не приемат нашето влизане в Шенген. И това е едното от нещата, за които се лъже. Второто, за което се лъже много, това разбира се е
е по отношение на икономическите параметри. На инфлацията, за това, че тя ще бъде свалена, че всичко ще бъде прекрасно. Вашата прогноза, каква е инфлация да очакваме до края на годината и така между да довършим? Между 8 и 10%. Зависи от два фактора, аз ще кажа директно. Едното е дали Саудитска Аравия, респективно ОПЕК плюс, ще вземат ново решение за съкращаване на количествата, което автоматично, плюс засиленото потребление от Китай, автоматично ще промени балансите и ще качи цената на петрола, на суровия петрол, което ще повлияе. И второ, степента на рецесия или спад в болната германска економика. Няма как това ни влияе, да, това ни влияе също. Следователно, бюджетът трябва да е много умен, много рестриктивен, много точен, с много ясни подбрани резерви. Ще го видим буквално след една седмица. Да видим. Но така или иначе, необходими са извънредни мерки. Вие сте контекста. Оптимист, професор, след не, седмица. Напротив, не съм оптимист, напротив, казвам следното. Ние трябва да се научим да решаваме и тежки задачи. Това решение, което днес се взе, то е тежко, но е неправилно. Може да бъде направено така, че да бъде по-леко и да бъде по-безболезнено за България и за нашия национален интерес. Благодаря ви за този разговор и до нова среща. И аз благодаря. Бъдете, професор Александър Томов пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.